Не знам, малко тъпо, ама както да е, всяко ще правя. Здравейте, приятели! В този клип ще видите как ще се кача на не какво да е, а на кащето. И сега, нека да се запътиме точно към кащето, както вече казах. И ако ви хареса такова съдържание, не забравяйте да се абонирате за канала ми, както да харесате клипа и да коментирате. Също така, ако сте нови или не сте се абонирали, направете го още сега, задължително с камбанката, за да получавате известие, когато кача нов клип. И сега, нека да започваме с шоуто. Здравейте, приятели, бърз апдейт направих. Стигнахме в гората. Кой знае, може да не ни нападнат някакви мечки. Спокойно из гората и да попаднете на... Да, правилно. Слави да Клашърс го е казал. Да не излизате в гората и на какво падате? Мечка. И аз ходя винаги с нож, но аз съм като Стоян Колев. Ние сме в гората без нож. Това той го е казал, но аз винаги ходя с оръжие. Така че, нека да започваме с изкачването. И след малко ще направя още един бърз апдейт. Малко се изморих и затова ще изчакате за малко. Здравейте! Стигнахме към беседката. Аз му викам десятката. Така, малко се изморихме. Чакай да пиеме малко житна вода, защото аз се изморих от това нещо. На здраве, това беше вода. Здравейте, ето ни отново. Изкачихме се на кащето, както се вика. След малко ще ви покажа как изглежда гледката. Малко е трудно и за това ще държа така с обърната камера, че даже аз само самия себе си записвам се пак. И така. Ето как изглежда. Планините са там, сградите са тук, почти се забелязва всичко. И така, това ми е днешния клип. Днес очаквайте още един клип. Не знам, може да кача едва ме надви или пак ще правя щуроти. Така че ударете тежко лайк бутона. И това беше всичко от мен. Аз бях Влади. И така.